е дядо Коледа. Ау! Що ли там да чух? Май останал съм без слух. Вълчо пее страшна песен. Животът ми да не е лесен. Не, Вълчо, кой го знам? Искам аз сега да ям. Ей, Вълчо, си страшен, но защо ти ви оплаши? 2 сестрички, 5 брателета, тези 7 те козалета. Майката прозвола да се лутам и снега, да й нося за псено. А да я носише месо? Ясна ми ти друган, ще те даря създани, само да обичам всички, дечица и козички. Животът ми жив да си обещавам, само с Бог да се обещавам. Добре, браво, как така? Добре, браво, как така? Вземи подаръка. Чакай, я кажи на дядо, на къде така бе младо. От коя приказка си герой? Не бягай, тук стой! Ами, внучката с червена шапка, дето е прекройна бабка. Виж какво, не дей така, дай си ми подаръка. Лъжиш и не те срам, нищо няма да ти дам. Онзи вълк май създави, леле, дядо Коледа май забрави. Приказките му да стане тя таква сена. Ами, някаква някаква котлета. Да, това поможе. Харо, истината казваш вярно. Спяха 3 клапаци, те от теб са по-юнаци. Но защо не ги изяде? Къщичката ме подаде. Блъскав, драскав, вих, чак забите си стрих. Или дядо, моля дай, да съм готър, хайде дай. Да, но обещай, ще тази нощ ти няма да бъдеш лош. Обещавам само с Бог да се обещавам. Браво!